Пулев и неговият съперник Махмуд Чар да излязат на ринга. Наистина напрежението се покачва с всяка изминала минута. Енергията е много боксова, страхотна. Кубрат Пулев ще разчита на подкрепата, освен на всички тези хора около червения килим и на още повече от 10 000 души по трибуните на Арена София. Казах ви вече, че може да видим и много популярни личности на червения килим. Сега Саша Осиченко, операторът малко се позагубихме. Ще покаже, тук са актьорите Любо Нейков, Христо Гърбов, много известни, популярни хора ще подкрепят тази вечер Кубрат Пулев. Но разбира се, голямата подкрепа ще дойде от тези повече от 10 000 души, които са тук. Махмуд Чар също ще разчита на част от привържениците в залата. Неговата съпруга Марина Чар е в първите редове и ще го подкрепя. Така че това е от червения килим. Всеки момент започва един от най-важните боксови двубои в българската история. Матч за световната титла между Кубрат Пулев и Махмуд Чар. Аз лично нямам търпение. Нека си пожелаем един страхотен бокс.